Не знам кое ме дразни повече. Разлятите гелове и тежките туби или препълнените шкафове с бутилки препарати. Гелове, омекотители, капсули. Шкафовете ми бяха пълни с пластмасови бутилки. Всеки път, когато се опитвах да преместя, изсибя или разливах върху себе си или по земята и след това се налагаше да чистя. Винаги се чудех една капсула ли да сложа, колко гел, а накрая пак оставаха петна и неприятна миризма. И най-гадното – дребни обриви по кожата ми от препаратите пълни с химия. Докато не попаднах на EcoWave перилни кърпички. Толкова тънки, а всичко вътре е дозирано перфектно. Просто пускаш една кърпичка и е готово. Никакви разливи, никакви тежки бутилки. Едно изпиране ми излиза 29 стотинки, а дрехите излизат чисти, меки и свежи, без да слагам омекотител. EcoWave е направен изцяло от растителни съставки, без фосфати, без микропластмаса и без токсини. Разтваря се напълно дори в студена вода. Пералнята ми е чиста, а най-важното – дрехите вече са нежни към кожата на децата ми и мен. За мен EcoWave е не просто по-евтино и по-удобно. Това е спокойствие. И грижа едновременно за семейството ми и за природата. Ако и вие искате да спрете да плащате за 80% вода и пластмаса, пробвайте EcoWave и вижте сами разликата.